Сега към един рожден ден на огромна дупка, зейнала върху републикански път. Може и да не вярвате, но на тържеството присъстваха много хора, а домакините почерпиха с вкусна торта. Време за пълен абсурд с Румен Баков. Добро утро, Румене. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Аз наистина съм Румен Баков, а вие гледате пълен абсурд. Искам да ви кажа, че се връщам от едно много мило тържество, на което присъстваха горди притежатели на винетни стикери за пътуване върху републиканската пътна мрежа. А липсваше единствено оркестър, който да изпълни марша на зейналата дупка. Всъщност става дума за една вълшебна дупка. За нея се говори, че е обладана от свръхестествени сили. Може и да не вярвате, но ще видите как за пръв път нищо не подозиращи хора преодоляват гравитацията. Никой не е преодолявал гравитацията все още. О, излита много приятно. Изключете двигатели. Хайде. Опа! Спомните ли си за огромната дупка, взейнала на главния път от Лакатник за Вършец? Дълно, дълбок и страшно. Там начинаещ магьосник с помощта на асистенти репетираше фокуси върху и под асфалта. Докосвам те. Излез от тук. Местните хора решават да организират скромно тържество, с което отбелязват отварянето на огромната пробойна. Повода е рождения ден на дупката. Е, събрахме се на рожден ден. Да, събрахме се на рожден ден на дупката, да честваме вече втората годишнина. И черпят с прясна торта преминаващите пътници, като им пожелават безаварийно пътуване. Заповядайте, черпим за дупката. Две годишнината на дупката. Ами, да ви кажа това, заповядайте. Много лошо нещо като повод за почерп. Не е лошо. Искате ли да видите дупката? Ами, страх ме да я погледам. На това да не е бисквите на торта. Домашна торта. Ох, май. Надявам се всичкото това, което правите, да помогне и хората да се оправят пътищата и да карат спокойно и безопасно. Празнуваме рожден ден на дупката. Две години са за сега, но сигурно ще продължи. Здрави и дано я направите и да няма проблеми вече. И ние да минаваме спокойно. В района усилено се говори, че дупката била обладана от свръхестествени сили, което било и причина да не се предприема ремонт на огромната яма. Дупката е вълшебна. Лековита, даже лекува. Който застане над нея, преодолява гравитацията. Да. Това. И а този бел чершав защо е? Еми, този бел чершав е, нали, да вярваме, че тя на времето, където са били самодиви и това, където са излизали от дупките, нали, са били в бело, където са играли хората. Да. Тоест, всеки, който иска да проба, трябва да бъде загънат с бел чершав. Да носи бел чершав. Добре, моля ви да. Аз решавам да се подложа на този уникален експеримент. Вървете до мен за кураж, моля ви. Ето. Как да застана? Така. Сега се пригответе, че излитате вече. Ама бавно ли става излитането? Да, бавно става излитането. Бавно. Добре. Добре. Стоя. Сега настъпва момента за излитане. Какво нещо? Леко, бавно, няма се притеснявате. Да си пожелая ли нещо? Пожелайте си. Какво да си пожелая? До година пак тук по същото време? До година време. Да носим пак тук. Добре. Да изядеме пак тортата и да видим. Добре, сега ви моля, наистина се концентрирам. Усещам, че нещо вибрира отдолу. Може би някаква свръхсила. Аз наистина се отделям! Значи, уверихте се, че дупката е действително вълшебна. Никой не е преодолявал гравитацията все още. Казва се, че жители на село Миланово редовно се подлагат на свръхестествените сили, които се крият в дупката. Здравейте! Здравейте! Вие сте? Баба Цура Пандова. Баба Цура? Пандова, да. Пожелай си нещо, че ще излитаме. Готова е. Госпожа Пандова, какво се пожелавате? Пожелай си нещо, няма казва. Да живя до 100 години. Чудесно пожелание! Айде, чудесно! Госпожа Пандова, готова ли сте? Готова. Госпожо Пандова, отделяте се от земята. Как е?
Чувствам и излиза млеко нагоре. Госпожо Пандова, стойте. Приземявате се. Да. Ето, приземих се. Сега. Айде да видим дали може да излизате още веднъж. Айде още веднъж. О, излита много приятно. Изключете двигателите. Айде. Опа. Нищо ми нема. Тук минава всеки ден училищен автобус, който вози децата до Лакатник. И с коли минават и всеки ден ходят на слоге до София. Всеки ден много хора минават от тук, но дупката си стои вече толкова години. По този път минават не само Завършец. Цумер, Михайловград, Лом, Видин. Това е най-претия път. Затворили са Петрохан и дефилето. Това е пътът за минаване. От агенция Пътна инфраструктура ни отговориха, че през август тази година е изработен и одобрен технологичен проект за ремонт на близо 12 км от третокласния път Лакатник-Миланово, включително и на мястото, където има пропадане на пътното платно. Търсят се и варианти за осигуряване на средства за ремонт преди началото на зимата. Да се надяваме, че до година тая дупка ще е запушена. Няма да сме на рожден ден. Да се надяваме и че заедналата от години дупка скоро няма да бъде място за репетиции на начинаещи магиосници. Специални благодарности на Пътната агенция за бързата реакция. Аз съм убеден, че скоро по този път хората ще пътуват абсолютно необезпокоявано. Да не стане голяма тортата. Продължаваме след малко.